Град Борово, роднини и приятели на Пламен Пушкин. Я да ти кажа, брат. Знаем на Пламен Пушкин. И така, как желаете да дойдете на Данцига или да дойдем при вас? Бабата на младоженците от град Борово идат на Данцига по Данциг. Така, първо даряват 100 лева бабата с нейната пенсийка и един спален аксесуар. Юрган завивка, долни и горни чаша. Някакво пожелание. Един кефчек. Продължаваме. Чисто на малото семейство. Айде, Чичур. Айде да видим Чичур. Веднъж 100 лева. Чакай да продължаваме. До сега. 300 лева да дава чищото на младоженците, да са живи и здрави. Кючек и Яшабана. Семейство, продължение нататък още родина от град Борово.
Братовчеди на младото семейство даряват спални завивки и 100 лева българска пара и една помпа. Продължаваме нататък. Благодарим на братовчедите на младото семейство. И така отиваме към другите братовчеди от Борово. Рода голям. Рода е голям. Те с боровчани завладеха света. Една двойка. Продължаваме с другия чичо на младоженек. Брат на Пламен Пушкин дарява отначало 100 лева. Един далайски кичек. Чичо, пръкни са малко по-дълбоко. Още 100 стават 200. От Чичито да бъдат младото семейство живи и здрави. Някакви пожелания, живи и здрави да са. Ама един най-цигански кичек.
Продължаваме нататък. У нас вика кучи да ходят. Още един братовчето. Той град Борово и много братовчеди има и. Много цигани. Да са живи и здрави. Кажи. 10 лева за музиката. Роби Сямо. 10 лева за музиката. Едно оригинално влашко откриване. Дай му. Вади, вади, де, вади, баластра, вади, де, вади, баластра, вади, вади, де, вади, баластра, вади, де, вади, баластра, вади, баластра, вади, де, вади, баластра. Десет от Брачеда. За кого? Да. 10. Дарява братовчера на младото семейство. За булката. За булката. 10 за зете стават 20. Пак за булката. Пак за булката 10 лева стават 30. 20 лева за зете стават 50. Той негов човек. Пак за зете. Стигайте. Пак за булката. Пак за булката 20 лева стават 70. Един кючек за мен. Един кючек за братовчера. Ама мазен цигански кючек, бе. И? Какво правим сега? Да му дай един кючек още. Зета моя. На моя братовчет. Един кючек за неговия братовчет той дарява 20 лева. Ама оригинално. Оригинално най-добрият кючек на оркестъра. Само секундичка за бащата на булката, понеже желая, айде малая, само една минутка. Айде за бащата на булката! За бащата на булката специално! Продължаваме с гостите, браво! Продължаваме с братовчера, който иска да даде още 20 лева на младото семейство. Да. Оригинално. Това не е моят оркестър, аз съм един приятел на малко семейство. Изпълнявам длъжност. Айде ще няма. Амарента. Лангърна. Само за дете. Дай един лангър за 20 лева. Ама за 20 лева! Колко искаш да ти платя? Сега в момента. Avena, moça bolo avena, parodia querena, moça bolo querena, avena, moça bolo avena, moça bolo querena, parodia querena. Haydi yes. Благодарим оркестъра! Продължим нататък с делото на
На момчето на младоженеца. На Леля Марина, на Канка Марина или на Марина, както искате да наречете бащата, дарява 50, 100, 150, 200, 250 от неговата пенсия. Черно море. И Черно море, и много е добре, Черно море. Черно море, много е добре, слънце беше още по-добре. Надавана дупка, шакрала каде, Черно море, Анджела ми. Черно море, много е добре, слънце беше още по-добре. Надавана дупка, шакрала каде, Черно море, слънце беше. Нашената тикаши, тикаши, тикаши. Нашената тикаши, тикаши. Мой човек се удоби и въобще не го чакайте. Мой човек се удоби и въобще не го чакайте. Черно море, много е добре, слънце пече, още по-добре. Надавана дупка, шакла къде, Черно море. Искам да продължим с бащата. Черно море той ще е изпее. Значи, искам да продължим с Черно море, което ще изпее бащата на дядото, т.е. дядото на младоженците. Будех транспорта. Поздравявам младото семейство, които съм ги оженил, които съм отишъл в... И им пожелавам здраве, щастие и всички дядовци да оженят унуките си. С моята любима песен Черно море. Ако искаш да си добре, да си добре, да си добре, да си добре. Пратите на си на Черно море, на Черно море, на Черно море, на Черно море, на Черно море. Има въжено на курорта, на курорта, на курорта, на курорта, на курорта. Да ни киратиша паспорта, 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 паспорта. И да ти пратя на Бога, на Бога, на Бога, на Бога. Дарете да ме Черно море, Черно море, Черно море, Черно море. Изпи ми да малко пъти, малко пъти. Транспорта. Аз я да транспичи да ви, да върви. Черно море. Още по-добре. Черно море, Черно море. Всички! Черно море, Черно море, Черно море, Черно море, Благодарим на нашия колега Жив и здрав. С това без София. И така продължаваме с бойчето на младоженците, който дава изи кредит в село Полско Косово, помага на бедните. Те не му връщат парите. Те не му връщат парите, ама И да бодигардите, бодигарди. бодигарти да едат лангата. И така. Младоженците. Младоженците, да бъдете тук. Ей, ще въфърлям басейна и. Има крокодил му се. Дарява 50, 100, 150, 200, 250, 300 лева дарява бойчето. Мамина принцеса. Ивани си моля. Ну и аз принцеса. Мамина принцеса. Така, войчето на младото семейство иска да поздрави неговата дъщеря с на нас комента принцеса. Колко е сладка, колко е малка малина. Колко е сладка, колко е малка малина. Айде, моето вълче! Голямата полеса, малката певича, принцеса. Тафига се дуба, малина ми дуба, женица. Голямата полеса, малката певича, принцеса. Малката се дуба, тафига
Опа! И така, привършихме с Войчето, Easy Credit, който има много пари, дава на заем, кредит, лихви. Да и жив и здрав. Комши на младото семейство, излизат на дансинга. С този кон, колко пари изкарва той. Пущай един кючек от началото за Пламен Златев. Дай! Пламен Златев и неговата съпруга дарява 150 лева на малото семейство, да са живи и здрави. Ей, чакай, един кючек ще пусна. Кажи какъв кючек искаш, бе. Девятка, двойка, кой искаш? Дай, бе. Бъдете живи и здрави комши! И дълги години да бъдете комши без никакви проблеми. И така. Идва времето на Пати Велин, най-големия щатния хакер в град Регенсбург, Дойчланд, с многото пара дарява 20, 40, 50. Yaşa da be, yaşa bana be, oynamana be, yaşa bana be, oynamana be. Çok sesle oynuyor be, kuşlarları da şakır şakır. Yaşa bana be, oynamana be, yaşa bana be, oynamana be. Çok sesle oynuyor be, kuşlarları da. Така, 70, 90, 100 лева дарява Ивелин Янков Тодоров с една девятка за малото семейство. Живи и здрави! Продължаваме с Цеко Близнака. Цеко беше кръстик, аз ги бъркам. Симо Близнака и от баща му Слави Панов. Слави Панов има малко контузия с кръка и се седи на място. Той е като шеф. Симо, тестирови, какво правят? Варят ли пари? Варят да имате родители. А много кой плащаме? 100 лева дарява Симо Близнака за едно горчиво за маложенците. После нека дори булката. Един кючек!
Е така, нека булката да дойде тук. Булка! Булка, дароха 100 лева за едно горчиво. Това са много пари. Това са 100 лева, когато превиши 15 минути с апошевата. Аплодисменти за горчивото. Горчиво! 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 Ей, Вилю, какво ще правите? Какво ще правим? Йовче дарява Симо. За свекара и за свекървата едно горчиво. Пламен Пушкин. Катаризян това, мала. Габор да. На полско косово. Имаме 100 лева за едно горчиво. Горчиво! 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 Да бъдат живи и здрави с труд и пот. Искат да направите на тяхните деца сватба и го успяват да правят. Още ще остава 300. Дай на девятка на този близнак. За Симо. Продължаваме нататък от сестрата на близнаците дочка и зет им Красимир. Красио и дочка от Майнхайм даряват Леля Марина да изиграе най-хубавия кючек. Майко, веднага. и Леля Марина да изиграе Значи Красио и дочка даряват 100 евра и с пожелание за един кючек за Леля Марина да изиграе най-хубавия кючек. Кукла Барби. Лимони са Барби. Кенена, Масалена Марина. Айде, аре, пардема. Експери, Машален. Атмосфера къдеде. Самаре, леди, къдеде. Барби, тики, самри. Сари, кукла Барби. Шужи, намали, боди. Леди, шама, конвенци. Олоре, пираме. Експери, Машален. Барби, тики, самри. Сари, кукла Барби. Шужи, намали, боди. Lady, шама, конвенци. Олоре, пираме. Експери, Машален. Оригинално за Манхайм, за нека е шоу оригинално. Ciao, ciao, che leva. Non siamo convinti. Pare, dela. Hey, spinning a bicycle. Spinning a cacchera. Samare, lady, oh, this Abu Swarovski. I Kolonovski. Gato Pupa Barbi. Siamo Catoleia. Mai Casino Vese. Красио и дочка Сави Вина, Слави Панов, дъщеря и зет. Парите живи и здрави, продължаваме нататък с родители и роднини на булката. Да заповядате тук на танците до басейна. Че се мятаме в басейна. Не дей, крокодил има. Една ръченица за родители и семейство на булката. Една ръченица.
От чичето и от зеткото. Първо от зеткото, после от чичето. Зеткото дарява... Чакай. Мама и тати даряват 300 лева. Мама и тати първо даряват 300 лева. Мама и тати даряват 300 лева. Зеткото дарява 50. 50 евро дарява зеткото. Немеца. Дарява. И чисто дарява 50 лева. Така, изкарай малко пари. Сестрата на булката дарява 100 лева първоначална вноска. Какво желаете? Да и жива и здрава булката, младоженеца. И бебето да роди живо и здраво. Най-младия племенник дарява 30 лева и още 50-80 лева. Да са живи и здрави. Дайте едно тракийско. Едно тракийско хоро. Сватовите, родителите на булката, родителите на булката, да са живи и здрави, да ги изпратим с една ръченица. Жената ви каже какво желаеш. Живей ми се.
Дарема 50 евро. Жена, дай едно продължи. Дай едно продължи. Ей, дай един бърз малайва. Браво! Дарема! Евра! Чекай да продължа. Чекай да продължа. Волката на Викача на 19 ноември ще прави сватба в град Егенштоф в Германия. Който се чувства за него приятел да управят сватбата. И така, искам да поздравя малко семейство от Джонго Борисов. Джонго дарява 50 евро. От Джонго 50 евро. Съставя бързики за оркестър. Чакайте мой сигнал, а? Аз трябваше да положа. Положете кефчека на Джонго, бе. Чета. Пенев! Габор да Пенев за пореден път Таряма. Къде гониш? Дивото, питовото тук е. Да се много здраво да знаеш. Пенев! Пенев! Паме Пенев да заповяда тук на нас и да си даде своя подарък. Пенев! Арима, бързо, бързо! Юги, дам, идва. Черемата пета, един марш за черемата пета. Професор Бучко, град Регенсбург. Трябва ги имаш на ръката. С буквата П. Ладно. Първо с 100 лева. Нека да играе сам Пламен Пенев. Още 100. 200. И 50 лева от Емил Голфа. От
големия регион в село Полскосо. 5 лева. И 5 лева за едно горчиво. Общ кючек. И Пламен да направи горчиво. Горчиво! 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 Айде стори мяко! Айде кор! Той изиска Пламен има... Няма да повторчета докато не няма горчиво! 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 Айде, минава. Благодарим оркестъра. И така искам да ги поздрави с горчиво. Пламен Пенев и неговата съпруга желаят печека. Продължаваме с моята сестра. Иди малай за моята сестричка. Диви. Айде, мине за Бургас. И така, продължаваме нататък с Лиля Цеца. Лиля Цеца самичка жена, дарява 60 лева. Иди! Да е жива и здрава. Раца трещи тунаря, хубаво ти запаря. С моята майка, Ирината дъщеричка и бъдеш зет. Моята сестра, ето. Ирината дъщеричка, лъвата ти на Дансика. Взимайте своите чаши да направите на здрави с младото семейство. И Станислав Гесера, големия тарикат. И към аз съм луна шиалта. Аз ви пожелавам. Да. Чакай малко. Значи, майка ми, дъщеря и нейния бъдещ зет даряват 150 лева да са живи и здрави. Ама ли говорителка? И 5 лева за децата на Викача, дето са постоянно с мен и играят тук по до последно. Какво желаете? Айде, мате, кали. Айде!
И така да продължава Малая, Малая. Нататъка, да можем после да се завеселим. Малко по-дълго ще веселим. Аз ще възкъсам оркестъра на Санкт Митко Борев. Майка му. Баба Деда. Баба Деда дарява. Мене малко Господе От Баба Деда дарява 50 лева. От нея малко от Господ повече. Ари Кънтик. Егал, велики Кънтик, егал. Дарява 50 лева Баба Деда. Дай ти Деда знама, уредно. Една българска хубава песен, една щирица. Шефови, Спедицион, Акса, Красимир и Вескър заповядат на танцинга. Той беше моя учител на камион. Красимирчо, Красо. И неговите приятели кои са? И два ордочели на Красимир, които са дошли специално от Англия, да присъстват на това сватбено тържество. Едно на здраве. Айде, винец, май винец. Дай малая, не те обичам. Как те са поели? Продължаваме с двете момчета, братовчени на Красимир, които са специални гости от Англия, даряват 200 лева да са живи и здрави. Щастие и любов към младо семейство. Продължаваме с Красимир. Красимир ми дава малко пира да пиеш от писъкна. 20 лева Красимира се целува за жена му. Факта от реката. Публично ще го правиш. Не, 20 лева. Горчиво! Горчиво! Хочеш ми даш? И да ми кажеш ли пъти? Горчиво! Живи и здрави. Продължи, брататка. Айде, ма не ги спирай сега. Пади там. Веднъж 100 лева дарява Красимир. Да дойде живот и здраве, бебето, всичко нормално. Да бъде живо и здраво. Булката, младоженеца и едно мъжко да дойде. Мъжко шей. Едно 50 евро. И още едно 50 евро и те за кафе да спият малко семейство. Додала.
Хайде на морето, да си пието, няма да се спи. Хайде на какао, всички ще тъпямо, само загорямо, няма да се спи. Нас коментата, айде на морето, там краката, водата. Айде. Колко е сладка, колко е малка мамелина. Колко е сладка, колко е малка. Айде ми ме затвор газ, да напълним малко газ, да запалим лампата, да се видим двамата, да запалим лампата. Черно море, много е добре, на баламите парите им се. Черно море, много е добре, на баламите парите им се. Черно море, много е добре, на баламите парите им се. Черно море, много е добре. Уважаеми с Станислав Савев Костов, Кумара Маше, долу-долу. И така, продължаваме с Станислав Гизлера. Дарява 200 лева. За живи и здрави. За живи и здрави. Дайте му един мазен ключек, бе. И моя за Викачия. О, продължаваме. Малай. И така, продължаваме с Майли Нялко. Карната, Зоя. Карната! Дай клобари. Армани. Трябва 250 лева карната, да бъде жив и здрав. Един лек кичек, оле. Айде, ставайте. Един лек. Трябва да двойка му дая.
здрав. И така, Горчо, брат на Красимир, моя шеф и моята шефка на... Нека се знае. Замина в успешност. Дай си неговия подарък. 100 лева. Да ги здрав често. Не може да присъства и... Айде, матека Алие. Алие, момче, младоженец е тук на дансинга. Оп, извинявам се. Младежи ще забравихме. Да ги забравя с левити. Ядате младежи тук. Ядате на дансинга. Сина на Рашко, барабаниста. Рашко, барабаниста. Едно соло барабани. Чакай малко. Алдър момче. Алдър малко. Опа. Значи сина на Рашко, барабаниста дари 100 лева и продължаваме с младежите. Една девятка до Сиско специално. 150 лева от младежите, една девятка специално за Сиско. Родители, свекърва, всички тук на дансника с кечеци. Айде, малко семейство.
Пламене, Марино, айди! Всички приятели на Данциг е тука. Извинявам се. Не дейте скочи последно. Има крокодил. Брата на Младоженеца да повяда тук. Брата на Младоженеца, къде е? Брата на Младоженеца, ади има. Дай си парите, има. Ей! Брата на Младоженеца иска. Първо дарявай, после искай. Хайде! Виднеш 100 лева. От майтап ще направи някой бело. Акордионистър заповяда тук на Данцинга, акордиониста. Секунда чакам, няма време. Ете ша, съмър рот. Видиш, не слушай, но искам да се първо басино. Ей, Доблеков, айде у басин. Давай парите. 100, 200, 300. Ама, 400. 500 за викача няма ли? Продължава. За брата на Младоженеца. С оркестъра 20 лева. Един анама. Birimize yanayım, evlasla
eksik olan yavrum ama yanayım. Yanına yana ortanca kızım ama. Dur orkestra. Hey! Haydi. Gerçek atıyor. Искам, опа, чакайте малко, оркестъра. Ще дойде вашето време. Искам да събера на малото семейство, родителите, братовчеди, роднини, да се направите тук тъй кефа на дансинга. Не, Венци, се таем торта. Да разрежеш булката торта. Оп, извинявам се. Аз чакам тортата. Алекс, върви докарай премяната. Маратонките чорапите. Айде, ще почекам. Деветка! Вие да бездействате, момчета. После се случим заедно с Ей, момчета, оркестъра! Искам да поздравя Пати Недри, моя комшия от село Полскосово. С живей ми се бе, живей ми се бе. Благодаря на оркестъра. И така, нека да посрещим съпурния аплодисменти торта на малото семейство. Айде, торта, айде бе! Айде аплодисменти за тортата на малото семейство! Аплодисменти! Да бъдат живи и здрави! Да заспивай, когато умират звезди. И най-добрия певец на оркестъра Експерия. И продължението си режат тортата. Да са живи и здрави. Аз ще се върна тук на пол. Давай! Давай! Ама си мисля. Ама ножа! Ножа, внимай с ножа. Антай си ще отиша командваме, брат ми. Горчиво! Ще направиш. Нови години да живея и се така щастливи. Ей, добряк! Шукър за картина. Да те жадувам, а ти все повече да се отдалечава. И аз повече да съм виновен. Това е толкова недопустимо. Да те жадувам, да те жадувам, а ти все повече да се отдалечава. И аз все
молиш, съм виновен. Това е толкова недопустимо, защото ти все пак ще ме помилваш. Главата ми ще падне на гърдите ти, ще се стопя пред новите, ще се стопя. Значи добрявате да скочи с пивово. Аз не съм готов да те загубя. Като ключе от ще Нека мърто семейството да живи и здрави, да се радват на живота и на децата си. Бъдете живи и здрави. Спри се, любов и вярно чак добро. Препукна се за разбивачите от Косово. И без ме разделени. Против поймони. С горещи ровята. За нашата И Станислав Гестера, специално за всички влюбени сърца, аз пея на земята. Сълзи горещи ровя аз, за нашото ги свята. благодарим на оркестъра. Всички младежи се съберат тук, защото предстои да хвърлим сватбения букет. Да видим кой е следващия, който ще се жени. Той е жени. Яко! Букета фален. Айде, младежите тук при мене. Айде. Младежите тук при мене. Младежите. Айде, давай. Чакай. Всички младежи, къде са момичета? Айде, всички младежи тук те да се наредят. Скачайте, скачайте. Чакайте. Няма да бъде. Дай бомбони. Къде са? Фърляй го в басейна. Няма да фърляш веднага, ще ги върши. Няма басейна, вижте, не може да преди. Станислав Геслера, преди малко те търси, гъй. Кътю! Кътю ме ще скачаме в басейн, да знаеш. Аз ще спасявам, не бой се. Го фърлям учела. Фърлям документи, цигари, телефони, парици. Станио, тук, Станио. Ей, Гече. Чего на мен? Айде, младоженеца. Свърка са това. Спасители на плажа. Айде, мателачи. Айде, матекани.
Lăsăm ergenite, o baseină. Ei, să vine o buchetă cu uite legate de baseină. Voi și asta fără o baseină. Voi și fără. Idin vama, drugi. Azi asta fără, mai din. Voi și mic. И така продължаваме с право българско хора отново за всички.
За съпругата му. И за Марина и Пушки. Ще дегаме, дано да си щастлива. Цигарата до мен. Споменът ми отмина. Да не знави. Жестоко опея за любовта. Аз вече не пея. Не ще дегаме, дано да си щастлива. Цигарата догана, споменът ми отмина. Рядом ли са, жестоко опрея за любовта. Аз вече не пея.
Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Çok şükür bin şükür seni bana verene, yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir, ne dağlar